И какво става, хора, днеска ще цъкам в този сървър, Светлю, аз говоря с него. И малко да му убия за сега съм го убил 5 пъти, той му убил 3. Между другото, от този клип мисля, че тук ще почна поредичка някаква така. Кажи хай, бе. Какво става? Слабак си? Да, ама след това сега ако умреш слабак. Аре, бе, сега ще да кой ще умре. Ти. За кого съм тук? За кого съм тук? Кажи. Какво стана? Чакай. Аз съм жив. Аз съм като някакъв хакер. Ей. Ти ма удреш обратно. Слушайте хора, сега ще се наслушайте как той ми вика хозуни и хак някакви такива килара. После ще гледам клипа да видим какво мога. Ще го гледам после клипа. Опа. Напишите в коментарите дали искате поредичка тук. Ти мислиш, че ме убили, бе? Ти мислиш, че ме убили, бе? Къде са фокусирани? Аз къде са фокусирани? Ти мислиш, че ще ме убиеш ли, бе? Абе, сега почвам. Късмет. Я чакай малко, чакай, че игра. Да. Аз ако не мога да удрям, ба. What? Ще и хакер. Си гейм от едно, вече не си. Скрипи си хака. Накосам. О, какво стресна отново. Аз се телепортирах. Знам къде че. Уит. Оро, честно запреся. Сюрприз, ма. Ще да клипа, как ме удреш. Колко чанка си? 2. Чакай, какво? На мене ми лагна, като снимам, бе. Умираш. Ти за малко ще да ме фъкнеш горе. Не, няма да се опитаме това. Имаш ли кит хълк? Не. Да, имам го. Да. Използвай го. Аз и после да ме опиташ. С един ред хилтки съм 20 хита каска, 50 хита бутушия. Сега може да ме удреш. О, не. Вземи го, бе! То с 40 сърца, ама не ще я се найди. Да, аз отнем там 3 на стопичка. Че, наяща. Аз нямам купички. Броните ме пиши щипена. Вижте го на 40 сърца. Аз съм без каска. Чика звикна. И ти си без каска. Не, бе, той бутуши, че ме сега ще падна. Аз ще утрам. Опа, грешен, че само толкова. Yes, baby. Какъв кит си, бе? Грешен вика кит, тъпанар. Грешен, като се скъл. Найс, не видяли ма собако. Аз те убих 2 пъти. Не, 3 пъти, не знам. Аз те убих 3 пъти. Чакай, щом ще на 2 чинка. Да знам. Аз нищо не виждам, бе. Убиш това, някаква... Сама ще се удари. Сега ще мреш, казвам ти. Аз никога не умрам. Аре, лава. Зато кит. Сега ще удари боженката в газа. Какво ти игра? Дали те боженката в газа, бе? Ай. За малко. Беше на 4.
Удари та бойзенката, бе. Не. What? Обръбна. По-малко шапка. Аре, как ти да удариш бъдната бойзенка, бе, да ти ба бойзенката? Много готина шапка имаш там. Аз съм като Еф, бе. На дядо Коледа Ефа съм аз. Дядо Коледа носи червена шапка. Готина шапка вече имаш там. Нямам я. Аре, бе, но ти си... Ти как се ги нарисваш толкова бързо? Точно се ги нарисва толкова бързо, пък какъв е този? Голс. Може съм не виждам с кит голс. Не ме ради, бе. Бот. Това е 400, аз нямам никакви пари. Аз имам 60. Аз имам 6000. И аз съм сега същия. Кой беше? Да, ли то? Хъзнани. Да. Беше на две беше. Беше на две. Хакер. Що е? Джакта. Ко ме видя, бе? Беше на две. Сега ще умреш, казвам, че когато вече нямаш никакви... Как му удари тази поизенка, когато му веднага да ме удари? Не. Не си гледах сърцата, бах ти пича съм. Къде си, бе? Трябва да стана. Да, той сега няма да може да ме видиш, той аз няма да мога да видя. Абе, бягай го от този след, бе. Тук не мога да ти въртя комбо. Аре, бе. Да въртиш гуми ли? Комбо, бе. Вече къде ма като убие, бе. Помяр. И аз се бягах, бе. По-добре да не биш комбото. Не, няма да учил там. Няма да учил. Смоките много готин. Я се махай от мене. Беше на много малко. Аз па няма да дойда. Сега ще си седя тук, ще се регенвам. Даже не мога да видя. Бат слушам. Виждам това. Аре, не ще бием. Значи използваш F5 и аз използвам F5. Готино. Когато бягаш и не знаеш къде е някой за тебе, цъкаш F5 и гледаш. Това е много готино. Така правя всеки път. Аре, просто учим за кила. Ако имах сега авто. Коментарите, ако трябва да напишат, за да направим още едно PvP. Последно PvP играем, чули? Изпирам клипа. Пичове, след това PvP, след това негово умиране. Спирам клипа. Че стана на едно? Аз умрях! Да, бе. Да! И аз умрях. Ето това. Чай! Аз съм горе! Окей, пичове. Аз пари, сега имам 580 пари. Кажете... Има вода тук, където бях. Ми хора, това ще е за клипа и кажи чая, кажи Боба, нали? И чао.